Здравейте, тъй като отдавна не съм правила видео с конете си, реших да направя едно на новите си попълнения. Ще ги снимам в неопределен ред, а не под реда, по който са дошли. И така започваме с Copper Fox Irish Draft Horse. Той е доста голям. Ръката ми в сравнение с главата му. Copper Fox е британска компания, която наскоро обяви, че за момента няма да продължава развитието си и може би ще приключи изобщо с дейността си. Надявам се да не стане, защото моделите са прекрасни. Сив на полове, както можете да забележите. С едно бяло чорапче на предния крак и с две на задните. Доколкото знам, фабричното наименование на конете на този специално е Тоби. Ще оставя линк в описанието, за да може да видите за какво говоря. Следваща е Baby Flo. Тя е на компанията Breyer. Алеста на цвят. В интересна позиция. Скачаща. Дигната на задните си крака. Има едно бяло чорапче, една бяла бръзда на носленцето и бяла звезда на челото. Следващ поред е един дребосък. Това е андалузски жребец на компанията Питър Стоун. Ой, маничък. Но пък компенсира с чар. Компенсира размера си с външен вид. Сив на цвят. Глоси версия. Не знам дали има матови. Един от любимите ми модели. И да, следващ поред е един декоратор. Мисля, че се казва Отъм, не съм много сигурна. Компанията Breyer. Той ще бъде обаче пребоядисан, тъй като не съм любител на декораторите. Да, така. И последно за това видео е любимката ми. Това е Добра, скулптура на Бригите Бъро. Бригите германка. Тази специална скулптура е limited run от мисля, че 50 в целия свят. Материала не е пластмаса, е резин. Полирезин, т.е. да, полирезин, да речем. Пристигат не бодисън, аз вече съм започнала да я бодисън, както можете да видите, все още е в началото. Предполагам дори, че това ще го премахне, ще започна начало. Тежи около килограм. Доста стабилна. Тя ще бъде портрет на кобилата, която в момента яздя. И така, дано да ви е харесало видеото ми. Ако ви е било интересно, ще направя още такива. Ако не ви е било интересно, съжалявам. И до скоро!